Разговаряме с Петър Колев. Доста интересен, динамичен, оспорван матч. В крайна сметка обаче вие загубихте. Е, нормално. Тук специално днеска бяхме се приятели, момчета, футболисти, деца играли. Стана хубав матч, изплатихме се, което и за мен, пък и за моите приятели се пак е нещо. Ти влагаш доста стърва в играта, се вижда. Е, аз съм си така. Което ме познава, от дете съм си така, така че не е нещо ново. Кара доста голове, доволен ли си от себе си поне? Аз за себе си казвам, за мен е важно да се изпотя. Голове и такива работи не гониме. Важното е отбора да е добре, да не се караме вътре, да се помагаме. Някой път се случва и да се караме, но какво да направим? Добре ли мислиш, че може да стигнете в турнира? И за какво се борите всъщност? Турнира ние се борим за първите места. Знаете, миналата година, че станахме първи. Тая година ще гледаме поне в тройката да сме, ще видим. Малко сега сме хората не работят, 2-3 мача ги няма, не сме в пълен състав, ама се надявам тук, като свърши сега сезона футболния, да се посъберем повече футболисти, да се дигне малко отбора и резултатите малко да се подобрят. Мерси.